Здравейте, манячета, в поредното италианско видео. Движим се с нашото Suzuki Vitara 1.4 Turbo, не точно италианската кола за тук, но това е положението. Ще изложим едно конче. Да, движим се. Ще изложим едно конче на Ferrari на Каунинг, защото е червена. Както слагахме на Алфите, като бяхме малки. Да, вижте, влязахме в едно имение, отиваме в още един музей. Ако сте гледали предните ни епизоди в Италия, минахме през Станголини, сега сме в Панини, всичко е на Нини в Италия. Влязахме в имението, типичното имение с тези дървета високите и прав път напред. Тук ще имаме музей, където има спасени мазератита, както има и конюшни напред-назад, произвеждат и ще кажа гравиера. Ето ги кравите. Всъщност с кравите произвеждат, с конете. Произвеждат пармезан, така че пармезан и мазератита. Интересна комбинация в това имение. Записали сме си час отново, с час стават нещата. И ето тук сякаш се спира. Как да разберем? Тук е. You have arrived. You have arrived. Има нещо, гледайте, тук в двора има паркирана една, тя май се кара още, защото си има номера и изглежда като Daily Lancia Fulvia. Четири врата, брат ми искаше да си купи, поздрави брат ми, ето виж една Fulvia има за теб, но си взем ята, крайна сметка, все пак тия Lancia едва ли се поддържат много лесно. Вижте вътре таблото, това малко огледалце, тези коли са супер яки за каране, оборотомерчето има Fulvia надпис на таблото, няма подглавници и всичко се вижда като в Лада. Вижте ауспухчето и отзад дизайна Lancia Fulvia. 4 врата, италианска седанова кола. От това време, когато колите са леки, когато се чува мотора и когато цялото е една симфония за каране, докато не се развали някъде. Така че айди към музея със стих. Манячета някъде тук сред тракторите и сирената и кравите, изведнъж влизаш в едно такова хале и това е музея на Панини. Вижте мазератите, тези мазератите са били спасени. Всъщност е трябвало да ги разпродадат на търг и да изчезнат от Италия, но тогава именно семейството Панини по някакъв начин ги е, може би ги е откупило от този търг и търга не се е състоял и всичките мазератите са дошли тук. Сега с ваши ги разгледаме. Вижте ли това първото. Това е мазерати H6GC Берлинета Пенинфарина 54-та година, 6 цилиндров мотор, 170 конски сили, 235 км в час през 54-та е било убийствена скорост и тегло само 740 кг. Вижте колко симпатична малка кола с тази брутална решетка и две места. Направо се връщаш назад във времето с всички тези коли, върви една музика такава и в случая няма и други хора. Страхотно е. Вижте тези джанти колко трудно са се чистили едно време в калеща, ако влезеш или дъждовно. Представете ли си как се чисти това нещо? 740 кила и вече не правят такива коли. Не можеш да си купиш и да искаш. Лекотата е била много ценно нещо едно време, когато е нямало мощни мотори. Толкова. Ходът е напълно безплатен, но може да оставите дарение и продължаваме с следващите автомобили от колекцията. Тук имаме копче, натисни, ето вижте как работи двигателя. Коляновия вал и скоростната кутия отзад. Колата на бъдещето, дами и господа, вижте какъв дизайн и това коя година е. 53-та година, 175cc, 9 коня, но е дигало 70. Чакам това. Ето това е също за рекорд направено моторче. Дигнало е 201. А тук има за 100 км, за 1000, за 5000 км, каква средна скорост е поддържал, за 12 часа. Кой го е карал? Това 12 часа, а? Откачен. И така, тук имаме една единствена бройка в света. Това е Maserati Alfieri. Това е прототип автомобил през 2014 с 6 степенна кутия, не се знае максималната скорост и тон и 700. Вижте колко красиво е това Maserati с огромен капак, тризъбето отпред, тези котечки фарове, 21 инча, огромни спирачни дискове, огромни. Които отдавна не са ползвани, гумите 2013 Pirelli оригинални, много финни огледалца, които сега са на мода само с камери. И интериора не знам колко се види, обаче дори сега е модерен. Дръжката да е специфична, пак ще кажем от Тесла, но не от Тесла. И много раздута задница с изнесени гуми. Точно как трябва да изглежда една спортна кола. И виж колко футуристично седалките отзад се виждат. Както и
до Лаос, които си имат си V6 мотора на Мазерати, който през 80 и някоя година е бил направен, защото имало много рестрикции за размера на двигателя и е трябвало да направят мощен двигател, който е с малък обем, и след са направили това битурбо мотор. Ето ги турбините отстрани, може да ги покажем. Който е изкарал 180 коня и е движил колите с над 200 км в час. Ето едно Quattro Forte тук от 86, 300 коня V8 Mach, но тежко 2 тона. Тук имаме още единствен екземпляр на Мазерати Мерак, 285 км в час, тони 400. И тук имаме нещо по-красиво, Мазерати Мистрал с 6 цилиндров двигател. Ето. По-друго имаме. Е, това дето много трудно му казвам името. И е много красиво. Мазерати Гибли. Гибли. Както и да се чете. С V8, 260 коня. И само тон 150. Вижте колко огромен е кабриолет. Само тон 150. И отново V8 4.7. Ето още една страхотна форма. Типо 124. 320 коня. 5 литров V8 Mach. Специфично и само единствено бройка на Мазерати от ново прототип, който няма, не е влязал. Симун са го кръстили с V8. 260 коня. 5000 GT Мазерати. Ето ви един Гран Туризмо автомобил, 5 литра, 270 км в час в това, представяте ли си. С 330 коня, защото е леко. Само тон и 6, което за GT кола не е толкова. И тук има още един от CFC8 с 5 литров мотор. 3500 GT, това е с шестака и 230 км в час. И ето тази си харесахме много. Това е Мазерати Гибли. 339 коня през 71-ва. Това е само тон 250. Представете си, тон 250 за този обем. Много страхотно изглеждаше кола. И ето една по-кратна опиня за Джеймс Бонд кола. Това е Мазерати с 150 коня и тон 140 кг. Ето малко има вътре от тези Мазератите с големи мотори, които са дигали по 300. Вижте V12-ка Мазерати, 630 коня от 2004 година. А натурално аспириран мотор 7500. Вижте какъв интейк, който смоката има отгоре. Брутален мотор. И малко стари тук колички. 905-та, 10-та, 15-та. Вдигащи 80 на километра. Давайте да ви покажа този огромен Кадилак, който бил уж на папата, според думите тук на човека. 95 коня от 5.8 V8. 2 тона и 300. 270 км в час. Ето ви 300 км в час от този V8 4.3 през 2.3. Чакай малко сега, това е 300. А това колко беше? Тези ли? И тези са 300. Само че това е да си имаш персонална ракета. И тук имаме, не, този 260 с 6 цилиндра. Те са малко по-старички, не са толкова напълнати, но е тези големите машини. Елдорадо машини. Какви гуми. Сега в днешно време камионите и бусовете карат за такива гуми. Ето тогава са дигали над 300 в състезанията с тези автомобили. Пайповете много яко са изкарани. И там има алфички. Ева да покажем алфите. Да, не знам колко ме чувате. Една жилиета спринтче. И не, тази. Е тази много красива бомбонче. Представяш ли се през 60-те години, 58-ма е колата, 800 кила, 65 коня, но пък 165 км в час. Едно задоволително представяне. Тук някакъв аквариум, който всъщност е Мазерати с аквариум отпред с V6 180 коня и тегло тон 450, което пак за размера на колата е много внушително. Така маняче се излязахме от музея, поговорихме се с човека, всъщност баща му именно е бил собственик на тази колекция, всъщност закупил я от Детомасо, когато той е решил да ги продава на търг. Намерили са го него като колекционер, който иска да ги купи, и е направил добра сделка и ги е закупил и му е дал пакет на цена, както се казва, и затова колите сега са спасения, не са някъде погребани. Купих си една количка, вижте, това е A6GCS Берлинета.
каквато има точно тук на входа, за мен ми напомня, пък и е доста уникален. И между другото само 15 евро, в крайна сметка тук не се плаща вход и може да си купите нещо за паричките на входа. И даже и бележка ни дадаха. И попитах дали Фулвията е кара той, но за съжаление не е карал той, някой друг, но си я карат за ежедневка тази стара ланча, която видяхте. Сега ще им да видим за пармезана и продължаваме напред. А, там има трактор Ламборгини. Елате да видите, те Ламборгини с какво са се... Ако сте гледали филма, ако не сте, гледайте го. Ще знаете, че Ламборгини са започнали с това, са пробили, че са направили малки компактни трактори, които харчат малко гориво и са икономични за фермерите, които нямат толкова големи земи, но им трябва трактор да си обработват. Ето вижте, това е Ламборгини, полицитен трактор, с което са гръмнали Ламборгини и са това, което са в момента. Вижте, тук имаме други трактори, доста варианти, разни джипки и така нататък. Но тук ще завършим, стига толкова. Няма ли прекравите? Ай, прекравите да ходим да им пармезана. Бонджорно, рагаци. Гледайте сега, подариха ни някакви ванилови макаронини бисквитки. Макарони. Това е макарон. Аз не го осъзнах. Както ви казах, освен мазератите, тук произвеждат и пармеджан и салами най-вероятно. Не знам дали са техни. Техни. Но си купихме този салам. Затворен цикъл фермата за пармезана. Те си произвеждат всичко от кравите, които произвеждат мляко. Храната за крави. Храна, хранят ги правилно, за да, защото Панини е смятал, който е основал това място, е смятал, че когато храната е правилна, когато е затворен цикъл, той ще получи най-добрия пармезан, най-добрия крайен продукт. Нали, иска да разчита изцяло на себе си в производството. Купихме си паста. Вижте, това е истинска паста от твърда пшеница, вижте колко е дебела. Вари са повече от нормалната паста. 4 евро между другото, не е много скъпа. И пармезан. Вижте, това е истински двугодишен пармезан. Имат 3 годишен, имат 8 годишен, но на нас най-ни хареса този вкус, защото 8-я беше много хард, вече малко така по-насмърдява. Докато този е най-приятен, 3 годишния беше по-солен, така че си взехме близо 1 кило на цена на кило 19 евро, което също е много приемлива цена. Представете си, 2 години това нещо е стояло преди да го купиш. Разбира се, колкото по-стар, по-скъп. Но айде, прекравите! Полезността тук свърши. Така ще си направим паста. Имаме си доматено пюре от Гърция. Също домашно, така че сглобихме менюто от две държави. И сега ще им да видим кравите, където всъщност ви разправях за затвореното производство. Ето ги и работягите. Налягали малко. Сиеста. Завършваме това видео. Не забравяйте се запишете за канала, защото има още неща да видим в Италия. Още автомобилни истории да разгледаме, да почувстваме от автомобилната култура на Италия, от тяхното наследство. Не. Има просто толкова много в Италия. Има толкова много автомобилизъм в тези малки селца, в тези малки градчета, че просто не можеш да поемеш всичко. Запишете се за канал, дарете един лайк и за вас ще се видим в следващото видео. А сега към нашото Suzuki Vitara.